Вие сте с Събуди се. От финансова гледна точка няма никакъв смисъл да затваряме въглищните си централи сега. Това каза вицепремиерът Атанас Пеканов в специално интервю за Събуди се. Горещият въпрос от миналата седмица. Кой се съгласи да запише в българския план за възстановяване, че ще затворим 40% от въглищните си мощности, най-накрая получи своя отговор. Колко пари очакваме от плана за възстановяване през следващата 2023-та и защо трябва да влезем в еврозоната? Говори сега Атанас Пеканов пред колегата ни Йордан Бързаков. Господин Пеканов, трети път вицепремиер и трети път отговаряте за парите по плана за възстановяване и устойчивост. Този път обаче, като че имаме някакво развитие, пари ще има. Обяснете кога ги чакаме, колко чакаме и най-вече за какво са те. Действително, вече се намираме в най-ключовата фаза, именно изпълнението на Националния план за възстановяване и устойчивост, след като доста дълго време отне на държавата да програмира и да финализира плана за възстановяване, който беше общия европейски отговор на пандемията, както и възможност за инвестиция в дългосрочни проекти. България ще получи до края на годината, след като вече получи одобрение от Европейската комисия, средствата по първия транш по плана. Те са 2,7 милиарда лева. Те идват след като България изпълни 22-те условия, които бяха нужни, за да се получат тези средства. И те идват, за да се финансират всички тези проекти, които вече част от тях започнаха. Например, проекти в Министерството на иновациите и растежа за дигитализация и модернизация на малки и средни предприятия. Там вече имаше отворена процедура, в която фирми кандидатстваха да получат средства. Средствата бяха в размер на около 250 милиона лева. Кандидатстването беше за около 600 милиона лева. Тоест огромен интерес от фирмите те да получат средства, с които да инвестират в дигитализация, в кръгова икономика. В момента има процедура за киберсигурност. Например, проекта за енергийна ефективност. Там, знаете, има голямо очакване, особено от страна на общините, от страна на гражданите. Говорим за саниране. Тоест, вече не би трябвало да го наричаме саниране, тъй като то включва така наречената дълбока реновация. Трябва да отговаря на новите европейски практики, които не включват само външната страна на сградата, ами вътре в сградата да се подобри енергийната ефективност. Второ плащане, кога, защо и за какво? Второто плащане ще бъде най-трудния и ключов етап, може би, по плана за възстановяване и устойчивост, тъй като той включва най-много мерки. Това беше и посланието, което миналата седмица при визитата им Европейската комисия отправиха към България. То включва 66 мерки, от които 22 изискват законодателни промени, така наречени законодателни мерки. За колко пари става въпрос? Последващото плащане става въпрос за около 1,4 милиарда лева. Това са пари, които трябва да очакваме през следващата година. В момента ние трябва да си свършим работа, за да можем да ги поискаме. Това за да се случи, от една страна трябва да бъдат приети законите. Законите, тяхното финализиране беше много важно. Аз съм най-много благодарен на Министерството на правосъдието, защото там беше основната тежест. Най-много закони са там в сферата върховенство на закона. Тези закони, благодарение на министър Зарков, са вече финализирани и са в парламента. Парламентът трябва да започне да ги разглежда възможно най-бързо. Наша задача в момента на изпълнителната власт е да се съсредоточим върху инвестиционните проекти. Има министерства, обаче, които се справят много добре. Например, Социалното министерство и Регионалното министерство. В много бърз срок смятам, че подготвиха всички насоки и ще започнат процедурите, по които всички тези важни програми. Ще дам пак няколко примера. STEM центровете, това е изграждане на класни стаи в цялата страна, в 2240 училища. Класни стаи, които са насочени към природните науки, инженерните науки, математиката, технологиите. Така че децата да могат наистина в един по-лесен начин да усвояват всички тези знания, да могат да реализират потенциала си. Има обаче министерства, които проблемите са, така да кажем, там още от самото начало на подготвянето на плана за възстановяване. Знаете, че през последната седмица се случи един политически дебат, едни политически обвинения между ГЕРБ и Продължаваме промяната, свързани с евентуалното затваряне на въглищните ни централи. 40% от тях, за такова нещо се говори. Може да ми кажете директно, записал ли е някой в плана за възстановяване, че трябва да затворим 40% от въглищния си капацитет и кой? Планът за възстановяване и устойчивост беше договорен и финализиран от редовния кабинет на премиера Петков. Той е наличен още от април месец. Всичко, което е записано в него, не би трябвало сега да предизвика сензация, защото той е там и е ясно зададено. Това е и договор, подписан от редовния кабинет с Европейската комисия. Там е зададено, че България до 2026 година трябва да намали с 40% вредните емисии, които идват от сектор енергетика. Не е записано ясно как това трябва да се случи, дали чрез затваряне за постоянно на дадена мощност или чрез сезонна работа на въглищните мощности. Това е крайния вариант, който се е договорил редовния кабинет с Европейската комисия.
Но е факт, че редовният кабинет е договорил 40% намаляване на емисиите до края на 2026 година. Какво ще се случи, ако България реши да не изпълни този план? Тоест, ако ние решим да запазим въглищни централи, които трябва да признаем всички в момента са спасението на българската електроенергийна система. На първо място е важно да кажем, че Европейската комисия и страните членки все още не знаят какъв е механизма, когато не са спазени част от ангажиментите, колко пари ще се изплащат. Тоест няма правна яснота, дали няма да се изплатят никакви пари, ще се изплатят само част от парите. Това е нещо, което все още не е уточнено. Няма такъв механизъм, по който ние, например, ако сме изпълнили половината мерки, да си поискаме половината пари. Тогава, когато сме изпълнили всички мерки, например, в случая с законите по второто плащане, тогава, когато са всички закони приети, чак тогава можем да поискаме парите. От друга страна, обаче искам да кажа, че ситуацията в Европа много се промени тази година, спрямо тогава, когато беше създаден механизма за възстановяване и устойчивост. Аз лично продължавам да вярвам в целите на зелената сделка, важността да имаме повече възобновяеми енергийни източници, да сме по-енергийно независими от вноса от други страни. Но в текущата ситуация голяма част от ангажиментите, които може би са изглеждали смислени преди, сега вече не изглеждат толкова смислени. Тук ще дам примера, точно както беше казано. Например, въглищните централи в момента носят големи печалби и на българската държава. Финансово няма голям резон в такъв момент, в момента, те да се затварят. Напълно съм съгласен. Преди да започне тази ситуация, енергийната ситуация сега, преди високите цени на тока, тогава те бяха на загуба дълги години. Според това, как ще се развият ситуацията в следващите години, оттам трябва да тръгнем какви да са решенията. В този момент на извънредна ситуация има ли гъвкавост, не трябва да взимаме такива решения. Представена ли е на България възможност за гъвкавост, така че да може да сменя целите решенията спрямо моментната ситуация. В момента единствената причина да има обезщетения за високите цени на електроенергията са именно въглищните централи и АЕЦ Козлодуй. Напълно съм съгласен и именно в този смисъл. В момента финансово не би имало никакъв смисъл България да закрива въглищни мощности и съм съгласен с това. В момента няма гъвкавост по отношение на постигането на целите, заложени в плана за възстановяване и устойчивост. Но, както казах, ситуацията в Европа доста се променя и аз виждам, че много други страни също виждат тази променяща се ситуация. Моето очакване е, че през следващата година ще има доста дебати, особено сега с оглед на да видим как ще се протече зимата. Страните членки, според мен, ще изявят желание и становище да се правят дадени промени и тогава ще е правилния момент всички тези планове да бъдат напаснати към новата променяща се ситуация. Вие сте един от най-големите привърженици на присъединението на България към еврозоната. През последния месец имаше нещо доста странно. Един доклад на БНБ разбуни духовете. Можем да кажем, че дори изтече не е ясно как точно се озовава в публичното пространство. Смятате ли, че докладът доказва, че негативите са повече от ползите? И смятате ли, че някой нарочно изтече този доклад на БНБ? Българската народна банка е уважавана от мен и независима институция. Аз не бих тръгнал да коментирам действията им. Те са в правото си да комуникират както те преценят с обществото. Там работят изключителни специалисти, експерти. Част от тях са част от работната група. 38 човека са част от такава работна група, която е създадена от последния редовен кабинет, за да пише така наречен анализ. В рамките на служебния кабинет, в общи линии, ние не сме наблегнали върху завършването на такъв анализ, тъй като такива анализи са правени редица през годините, а процедурата, която е установена в Европейския съюз, е такъв анализ може да направиш преди влизането в валутния механизъм ERM2. Нещо, което се случи през 2020 година при премиера Борисов, България беше приета във валутния механизъм. Освен комуникационна кампания, не заслужават ли гражданите и такъв експертен анализ? Разбира се, не всеки може да го прочете и да го разбере, но въпреки това не е ли нужен и експертен диалог? Доста експертни анализи. Да не забравяме, че имаше и решение на Народното събрание. Мисля, че в преди два парламента за изготвяне на такива доклади от Министерство на финансите и БНБ. Не, няма решение на Народното събрание. Решението е на бившата коалиция. Под предложение на част от коалиционните партньори. Решението в това Народно събрание, което беше взето преди около месец, което ни дава и на нас мандат ние да продължим с работата по тази тема, беше взето с огромно мнозинство, а именно за засилване и забързване на процеса, за да се изпълни техническата подготовка. Това беше решението на Народното събрание от 26 октомври тази година. Огромно мнозинство, 160 депутати гласуваха за. Това е решението, което дава на страната следващата стъпка да продължи да се готви технически, за да е готова. Анализите са важни. Голяма част
Много такива анализи вече има. Преди около месец бях гост на Софийския университет, където редица български водещи академични икономисти са публикували огромен анализ, 400 страници, за ползите, рисковете от влизането в еврозоната. Сигурен съм, че там има, както много от позитивите са споменати, със сигурност са споменати и голяма част от рисковете. В същия момент Икономически и социален съвет, който е в общи линии гражданския парламент на България. Там са работодателите, синдикатите и НПО сектора. Също имат становище, също там са анализирали, казали са това са позитивите, това са негативите, ние подкрепяме да влезе страната ни в еврозоната. Това е нещо, което ни дава според мен увереност, че сме направили всички важни анализи, които трябва да се направят. В момента не е правилният момент отново да спрем на финалната права и честно казвам, ни се чудят доста пъти, са ме питали и в Брюксел, и от Франкфурт. Вие сега пак ли не знаете дали искате да влезете? Трябва да ни кажете. Това е политическо решение. Служебният кабинет такова политическо решение не може да вземе. Именно за това беше важно решението на парламента. 1 януари 2024 индикативна дата за присъединяване към зоната. Изглежда ли вече като мираж тази дата? 1 януари остава целева дата и България трябва да направи всички усилия да продължи да се движи към нея. Основен проблем ще бъде инфлацията, която продължава да бъде висока. Знаете, че един от критериите по конвергентния доклад е именно това, инфлацията да не се отдалечава толкова от страните с по-ниска инфлация. Но, и тук е важно да кажем, тези критерии са заложени в съвсем други времена. Именно за това критерия е номинален, разлика от 1,5% спрямо най-добре справящите се страни по отношение на инфлацията. Да, но тогава, когато инфлацията беше между 1 и 3-4%, 1,5 означаваше едно нещо. Сега, когато инфлацията в Европа е между 6-7% и 17-18%, дори в Балтийските страни 20-22%, това 1,5 е съвсем друго. Тоест, тук виждаме, че трябва, може би, да се преосмислят част от критериите и това са разговорите, че се водят в следващите месеци. Последен въпрос. Очаквате ли Атанас Пеканов за четвърти път да стане вицепремиер и министър по разходване на европейските средства? Тоест, очаквате ли, че няма да има правителство и ще имаме поредно служебно правителство на президента Румен Радев? Според мен трябва да има редовен кабинет. Това е важно, защото България има нужда от стабилно правителство, което следва дадена програма. Това ще даде и възможност на институциите да работят с по-дългосрочен хоризонт. Така че това е нещо, което трябва да се случи. За мен лично, моето бъдеще най-вероятно продължава да бъде в академичната среда. Имаше един упрек към мен от госпожа Нинова, че все още не съм завършил докторантурата си. Едно смислено нещо, едно от малкото, които казах в последните месеци. И аз смятам, че това е вярно. Така че бъдещето ми продължава да бъде в академичната среда.